разиграващите играч е Георги Георгиев. Ако го сметнем за крило, но той е 1,90 м. Още повече предимство даваме на пловдивчани, освен ако не се опитат с подобни бързи отигравания да се получават нещата. Ето, че Стилян Димитров вкарва там 12-та си точка. По този начин с толкова разиграващи играчи, ето в тази фаза имаме хора, които се изолират от игра. Чака се Тенев да атакува. Евгений Иванов или Николай Георгиев. Георги Георгиев може да поема отговорност да стреля. Евгений Иванов. Много разлика. Не знам точно, ще видя на полувремето точно как стоят нещата в класирането, но дали има вероятност при победа Академик Пловдив да изхвърли Тунджа Ямбол. Георгиев сега върна чадъра, но гостите си водят с 12 точки. Андрей Иванов, едно момче от възрастовата група на кадетите, 201 см, 202 см висок, ще влезе в игра, но не мисля, че Андрей ще има някакви сериозни шансове там в подкошието. Скача много това момче, но много здрави са момчета от Пловдив. Фаулиран бе Георги Георгиев. Той е с 9 точки до момента. Остават 9, 25 на 36 за пловдивчани. Тенев открадна топката. Нарушение на Арабаджийски. На номер 13 Арабаджийски, втори фаул. Трябва да бъде отсъден, да. Иван Тенев. Вкарва Тенев, най-резултатен е и на терена до момента. С 11 точки. Прави ги 12. 27 на 36. Трябва да се доближат максимално в резултата на момчета от Ямбол. Но Арабаджийски там продължава да се прави почти каквото си поиска в подкошието. 38 на 27. Добра стрелба на Евгений Иванов. 4 точки за него. И номер 14 в отбора на госта Николай Ненчев с още 2 точки. Има 8 точки до момента Ненчев. Видяхте Арабаджийски как биеше топката. Най-сетне тръгна на Нетко. Първи 2 точки. 31 на 40. Хлъзна се играчът на Академик Пловдив. Номер 11 Мирчев. Здрави момчета, определено доста по-яки физически от момчета от Тунджа. Тенев. Евгений Иванов, пас към Андрей Иванов.
Грешка, казах ви за това, просто там няма да му позволят да играе. Има ръст Андрей, но му трябва физика и то много здрава физика му трябва, за да успее в баскетбол, независимо, че е национал. Просто е много крехък в горната част на тялото и треньорите трябва да почнат да работят. Вече се работи в тая възраст много сериозно. Иван Тенев продължава да действа на много високо ниво. 14 точки за него. 7 точки. Благодарение най-вече на неговите усилия. На 7 точки свали разликата. 33 на 40 е резултата. Сега за пловдивския тим с номер 12 Иван Иванов влиза на терена на мястото на Мирчев. На 43 минути точно остават до края на първото полувреме. Андрей Иванов. Добра стрелба там. Пет точки разлика само. Успяха. 7 точки безответни. Сега с дружни усилия успяха пак да отнемат топката. Тенев погледна към коша. Сега стреля обаче от трудна позиция. Нетко Колев там се литна. Тук трябваше да зачитат 2 точки. Да. Топката беше минала най-високата си точка, но така решиха реферите. А може и аз да бъркам тук от своята позиция. Няма значение. 35 на 40. Има някакъв вид компенсация. Един-два пъти не свириха фалове там. При чадърите, особено на пловдивчани. Виждате как Рабаджийски намачка Андрей Иванов. Добре, че не успя да вкара сега. Скочи една глава над него. Евгений Иванов. Много хубаво се измъкна Евгений. За съжаление нямаше шанса да вкара. 3 на 1. Номер 14. Ненчев продължава да вкарва 10 точки за Ненчев. Твърдо играят и в защита пловдивчани. (35 42) не резултата. Евгений Иванов излиза от игра, на негово място Николай Георгиев. Тенев. (15 точки за Иван Тенев, 36-42. Ще доведе ли пак резултата до 5 точки разлика? Прави го. Ненчев. А това е Мирчев. Рабаджийски пак печели борбата. Изключителен атлет. При положение, че е сигурно 2,3-2,4. Най-малко висок. Нарушение на Евгений Иванов, на Николай Георгиев ли ще бъде отсъдено нарушението? Да, на Николай Георгиев. Юлия Рабаджийски ще изпълня наказателно удари, много скача. Баща му беше такъв атлет. Баща му беше 198 см, помня. Висок. Пропусна първият опит Рабаджийски. Стилян Димитров обаче, видяхте, аз за това говорих,
Има успех срещу Андрей Иванов, при положение, че е по-нисък от него, поне 5 см. Но взе борба в атака, Андрей не можа да го загърби, защото просто няма... Ето и тук пак скача повече от него, но получава рамо и не може да се пребори за топката. Пак му взе топката. Днешният баскетбол е много физика, така каквато има това момче. Юлия Арабаджийски. Истинско богатство е според мен този състезател и вероятно ще, ако нормално се развият нещата, би трябвало да стигне далеч в баскетбола. Пловдивчани отново са на 9 точки разлика, 10 секунди до края на атаката. Николай Георгиев няма да вкара. Андрей Иванов взе борба, не успя да вкара обаче. И кош. Зачитат се двете точки. И отново ето, че поведоха с 11 точки. И пак Арабаджийски беше в основата на тази атака. Ненчев е с 12 точки. Край на първото по време при резултат 37-48 за състава на Академик Пловдив. Доста корекции трябва да внесат в играта си ямболските момчета, ако искат да спечелят този матч. След малко продължаваме с кадри от второто по време на този двубой. И така започна второто полувреме на матча между Тунджа и Академик Пловдив. 48-37 след 10 минути игра. Ямболският тим има много лоши показатели от при стрелбата за 3 точки. 4 успеха от 18 стрелби. Вече 19. Пловдивчани продължават да играят много раздвижено. Арабаджийски опита добре да подаде там, но не сполучи. Протегна се там ямболски защитник, изчисти топката извън очертанията на площадката. Тенев с борба. Върна се бързо пловдивският тим в защита. И пак Иван Тенев не сполучи при тази стрелба. Иванов вкарва първите си 2 точки в матч. Иван Иванов с 2 точки. Иван Тенев е с 16 точки в тази част. Нетко Колев, Иван Тенев. Евгений Иванов за 3 точки. Успя да стреля добре Евгений. Това е 7-та му точка. Иванов. Много добре се измъкнаха там. Номер 11 от състава на гостите. Иван Никола Мирчев вкарва 2 точки. Той до момента има 6 точки. Иван Тенев 40-52 пак. 12 точки разлика. Евгений Иванов. Тенев за 3 точки. Няма да влезе тази стрела. Георгиев взе борбата. Подложа се на чадър там. Мисля, че топката вече беше... Той пусна към коша на съперника, но реферите видяха нарушение на Арабаджийски, който вече има 3 фаула. Георгиев. Георги Георгиев е с до момента с 7 точки. Направи ги 8. Много по-мощен, по-атлетичен е номер 11 от състава на гостите Мирчев. 8 точки
Видяхте как се изстреля там срещу Нетко Колев. Тук Евгений Иванов не сполучи да вкара. Ето го пак Мирчев. Два пъти го